Евгений завърна се в игра след като лекува дълго време травма. Какво беше чувството да си отново на зеления килим? Мерси, аз много щастлив да върнам на този терен. Много очаквах този момент и беше добре. Подготовка, всичко възстановяване. Мерси на моя отбор и моите колеги да помагат ми в този труден период. През първия полусезон липсваше типичния голаджия в ЦСКА. Мислиш, че си готов да заемеш тази роля през втория полусезон и ЦСКА да има голмайстор най-накрая? Да, аз винаги мисля напред. В смисъл, аз ставам такви цели за себе най-големи. А докъде стигна, мога да стигнам и стигнам до това. Днес влезе през втората част и все още все пак се възстановяваш. Кога ще бъдеш готов за пълни 90 минути? Ще видим, трябва още малко време, още трябва малко въздух и малко физическа подготовност. Аз съм чувствам крака, коляното много добре. Благодаря. Мерси.